Как да разберем за какво сме сътворени и какво е нашето призвание? Какъв е пътят към трайното усещане за благополучие? Книгата «Управление на личностно развитие» ни отговаря на тези въпроси. И ни е много приятно да кажа добре дошла на авторката Даниела Илиева. Здравей! Благодаря за тази покана. Страхотно студио имате. <laughs> много благодарим. Добре си ни дошла. Темата е така много обхващаща, независимо от ти даже на корицата си го показала, от бебе до дядо или баба. <сък> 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 за всеки е важна тази тема. Как се роди тази идея да направиш тази съвкупност да е универсална универсално твоето послание? Книгата е много лична, въпреки че е далеч от Роман, тъй като тя също имаше и целта да послужи за моето академично израстване от доцент към професор. Но тя е лична, защото в собствения ми път на развитие съм имала доста така. Паузи, доста. Не точно паузи, а прескачане от една кариера в друга, нещо, което много плаши хората. И от една страна, а, с тази книга представям и собствения ми опит, и това, което имам като наблюдение върху студентите ми през годините на преподаване. А това, което се вижте, е, че има много хора, които са объркани, някак си излезли от. А, пътя, който е отреден за тях, а, за тези, които вярват в съдбата, или пътя, който е в синхрон с даденостите, заложбите и талантите на човека. И когато човек прави нещо, което е в синхрон с талантите и заложбите му, то и се желанията. получава и с желанията, то да. се получава с лекота и, а, така, и, и по-лесно се стига до успеха. През годините на преподаване виждах страшно много деца и младежи, които а, в динамиката на стремежа към елитна гимназия, знаеш, в 6-7 клас, тези уроци, които преминават, интензитета Всички да влязат, сме ги минали тези да. да След тързани. това, влизайки в елитната гимназия, ти трябва да докажеш, защо си там продължават да учат и да, да си пържат мозъците, както аз го наричам. След това стремежа за още по-елитния университет. Всичко това е чудесно но понякога, даже доста често, се стига до едно заглушаване. И в тази ключова възраст на формиране на ценностната система, за която много а, така детално говоря в книгата, човек не се запознава с най-важния в живота си, а именно с себе си. Да. Кои как им моите... помагаш, всъщност? Ами, в... Какъв е пътя към да, това в... осъзнаване? В... в това тезата, която залагам в книгата, е, че само човек, който познава собствените си заложби... Собствените си таланти и оттам вече формираните стремежи и амбиции може да достигне до тази разкошна дума на български язик благосъстояние или благополучие. Да. Идеята ми тръгна от превода на думата well-being, която нали, в изследването ми е така доста задълбочих в тази тема. На английски well-being, на български обаче колко хубаво звучи Бого... благосостояние, благополучие. Често го свързваме с материалното благосостояние или благополучие, но то всъщност касае всички сфери от нашия живот. И как един млад човек, с помощта на семейството, с помощта на собственото себепознанието, което може да упражни за себе си най-рано от 14-15 годишна възраст, как един млад човек да достигне до това благосостояние, благоразположение и до това да се чувства щастлив и удовлетворен от живота си? Го представям в книгата и предлагам в последната глава специални програми за училищата и програми за университетите, където всички ние участниците в тези процеси учители, преподаватели, ментори как можем ние да спомогнем това младия човек да се запознае с най-важния човек, със себе си да избере образование, кореспондиращо, кореспондиращо на талантите и заложбите му и след това пък, кариерният му път да бъде отново съобразен с образованието и с това, какво човека прави най-добре. Кое е това, което прави винаги с радост, лекота и с удоволствие? Да. Което пали блясъка в очите, а дори сега, като го казвам, аз просто настръхвам, защото всички ние имаме тези неща. Но обществото, родителите, системата, изискванията заглушават този вътрешен глас, тази интуиция, това, което ни води и ни показва в какво сме добри и къде бихме се реализирали най-добре. Ти спомена за ментори коуч. Каква е разликата? Защото малко са се размили понятията и се едно е едно и също. Първата ми книга, която написах, тя тогава беше за доцентурата на английски язик, менторство, посветена на менторството менторски програми а, и тогава така потънах в тази тема. Самата аз, бидейки обект на менторство през всички тези години, като започнем от тенис кариерата ми, 14 години по тенис кортовете, Чудесно. треньорите ми са били моите ментори. Това са хора с които, освен че те тренират на корта, те са хора с които прекараш много време в път, по турнири, състезания, попиваш от техния житейски... Опит от а, техния а, стил на живот, от а, тяхната мъдрост и амбиция. И амбиция, да. Щоб спорта си го създават, И дори още ми кънтят такива думи от моя треньор, които, нали, съм запомнила а, а, и, и осъзнавам, че е бил един от първите моите треньори, са били първите ми ментори. Така че менторството е нещо много специално, което ние всички имаме в живота си. Такива хора, от които се учим, черпим опит, търсим за съвет и често живота след това ни. Поставя във взаимно менторство, нали? независимо колко сме по-млади и каква е възрастовата разлика. А, докато коучинга, менторството е плот на взаимно харесване. Менторството е нещо, което трябва да има клик. Uh -huh. Ако не се харесваш с човека в среща, той няма как да бъде припознат като ментор или пък ментора да припознае някой за, като обект на менторство. Коучинга е по-структурирана версия. А, и и затова в първата ми книга, посветена на менторство, споменавам а, менторските програми и разглеждам такива, които съществуват, но в книгата за управление на личното развитие по-скоро бягам от тази теза. И казвам, че когато една организация създава такива програми, по-скоро да ги нарича коучинг програми. Защото в момента, в който е ние отношения ги обличем в структура и ги наложим, кажем, аз ти ще бъдеш моя ментор а, за един какъв си период от време, ще ми обръщаш внимание в сферата, в която работим или да. а, творим. А, това вече е нещо, което излиза извън основното правило на менторството, а именно взаимно харесване, взаимно. Нещо много интимно, без да имаме преди тази да, интимност, която повечето хора биха разбрали. Това наистина са интимни отношения, които изискват взаимно харесване като основно правило. Кои са най-честите грешки, които всъщност блокират хората, стопира ги да се развиват и те сами си ги създават? Може би автопилота. Младите хора, формирането на ценностната система е на няколко етапа, но ключовият етап в себепознанието на един човек за себе си е от 15 до 21 годишна възраст. Това е последният етап от формиране на ценностната ни система. След това се счита, че край портата се затваря и каквото сме се формирали като ценности в три области от живота ни, в живота като цяло, в служебните отношения и в личните интимни отношения, край. Това, което е приоритетно върхови ценности за нас, то, то вече се е формирало. И оттам на сетне нашия живот се ръководи до голяма степен от тези ценности, формирани до 21. Разбира се, че човек трябва непрестанно да се развива и да изважда нескончаемите резерви на човешки организъм. Но има неща, които просто е така ни се получават и има неща, за които трябва да полагаме кански усилия. Така че ключа, според мен, е в това себепознание, в, което, в която възраст учителите университетските преподаватели, хората, които присъстват в живота на младия човек имат наистина значима роля. Себепознанието това младия човек да му се насочи вниманието към това, че трябва да се запознава с себе си. И да си, си. признае, според мен, това е много трудно. И да си признае. Да, че в нещо не те бива да, и трябва да. Положиш а нашата труд. образователна система, ако се замислиш, иска да имаш 5-6, нали, по всички да. дисциплини. Независимо да. колко си добър или не си добър, разбира се, има профилирани гимназии. Ролята на учителя да, е изключително за... значи, значима. А, така че. Идеята, с която подхождам и това, което се опитвам да предам на моите студенти е, че има едно огромно познание, то е там, налично за всички тях, но най-важно е себепознанието, най-важно е това какво си научил ти за себе си как живееш според даденостите, подкрепата на семейството и на заобикалящата среда е също изключително важна. Но в последната глава на книгата има тези така структурирани програми, които включват много процеси. В училищна среда програмата за личностно развитие оформена по начин, който включва всички участници в училищната среда, докато в... Програмата в университетска среда вече е адаптирана спрямо израстването на личността и участниците, които са пък в тази университетска среда. За финал, защо е важно тази книга да бъде прочетена, както казахме, от бебе до баба? Защото според мен всеки може да намери време и място за усъвършенстване на, на себе си, за това да се намери, да се припознае, дори вече да сме във възраст, в която нашата ценностна система. Е така, вече готова да. Си. А, ние все пак а, имаме деца, имаме хора, с които а, живеем а, и бихме могли да помогнем и на останалите, учитайки колко е важно себепознанието и колко изключително важен е периода от 15 до 21 годишна възраст за всички нас. Много ти благодаря, Даниела. Продължавай да, да правиш това, което всъщност помага много на хората и е най-важното за всеки един от нас да се развием личностно. Благодаря, сърдечно благодаря. С Даниела и Лиева си говорихме за книгата и управление на личностното развитие.